На 1 април петък вие сте с новините на телевизия Монт 7. Добър вечер! Нагли престъпници не се посвениха да посегнат на една от светините в центъра на Монтана – паметника на Септемврийското въстание. Заради безпрецедентната кражба спешно в областния град пристигна и главният секретар на МВР, главен комисар Калин Георгиев. Наглостта на престъпниците няма край. Това се разбира и от нещото, което се случи в Монтана. Просто нямам думи да опиша събитието, какво точно е станало, виждате сами, липсва паметника в центъра на града. Не знам какъв трябва да си, за да откраднеш този монумент, под който лежат костите на всички загинали през 23-та година. От полицията също все още не знаят кой точно е извършителя, но естествено работят по случая. За изчезването на паметника на Септемврийското въстание в центъра на Монтана съобщиха от областната дирекция на МВР. По неизяснени за сега причини само за броени часове безпрецедентно наглите бандити са успели да демонтират и отмъкнат двойна стоящата пост пред изгасналия вечен огън. Според неофициална информация от запознат източник от МВР, една от версиите, по които се работи, е, че паметникът е вдигнат с безшумен хеликоптер и Кар 73 СВ. Пристигналият в Монтана заради безпрецедентната кражба главен секретар на МВР, главен комисар Калин Георгиев заяви, че подобен род престъпления не са се случвали от доста време. Колегите продължават със същия устрем да работят по разкриването на това тежко криминално престъпление. Това престъпление пак е породено от икономическата криза, в която се намира страната, пък и света. Защото това беше едно малко позабравено престъпление. На специална пресконференция по повод наглата кражба директорът на областната дирекция на МВР в Монтана, комисар Валери Димитров, заяви, че вече има заподозрени. С главен комисар Георгиев те споделиха пред медиите, че най-вероятно става дума за организирана банда, тъй като почти по същото време е изчезнал и известният мост на Кольо Фичето във врачанското село Чирен. Ние знаем лицето кое е, продължаваме да го търсиме. С колегите от Враца работиме, така че се надявам скоро време да има резултат. Абсурдното в случая е, че много от случайните минувачи изобщо не бяха забелязали липсата на монумента. Добре, на анкета на Монт 7. Какво мислите за изчезването на паметник? Да, младите хора сега така остават белези навсякъде. Това им харесва, макар че на нас не ни харесва. Какво е мнението ви за извършеното престъпление? Как го оценявате? Не знае. Младеж, тинейджери. Не мога да кажа. Да я знам. Вандализъм, тук постоянно деца играят. Може би трябва да се поправи това нещо. Какво е мнението ви за извършеното престъпление? Не мога да ви кажем. Скоро не съм виждал такова нещо. Какво мислите за изчезването на паметник? И това според мен са прояви на безсмислен вандализъм. Знаете ли кога е направено това нещо тук? Не мога да ви кажа, не сме от тук, аз съм в селата тук, по крайнините. Не мога да ви кажа. Питате някой, който знае. Сега не остава само да се надяваме, че ще се намери начин наглите бандити да бъдат заловени и паметника да бъде върнат на мястото му в най-кратки срокове.